Така, професията бодигард е една доста отговорна професия. Най-малкото, защото някой човек ти плаща за да пази живота. Това доста хора не го осъзнават. Но в дадена ситуация ние сме хората, на които може да се наложи да си дадат живота. У мен е естественото продължение на нещата, с които съм се занимавал в спортовете, просто ми го подсказа след време. Занимавал съм се с бойни спортове, бил съм състезател доста години. И тези неща винаги са ме влечали просто. Кой е най-страшният момент, който си имал до сега? И слава Богу, такива моменти няма за сега. Не съм имал, надявам се и да нямам. И слава Богу. Каква е процедурата при евакуация на обект? Значи това е точно тук засяга този въпрос, тактическата подготовка. Много е важно един екип да се разбират само с поглед дори. Това става с работването, с времето, което работите заедно, тренирате заедно. И най-важното в общи линии трябва да имате приятелство в екипа. Всеки член от екипа има зони на отговорност. Свикът трябва да го обезпечем през цялото време на 360 градуса периметър. Това трябва да се занимавал съм с годините с доста бойни изкуства. Почнах карате, бокс, дори ММА съм тренирал. Състезател съм бил в карате няколко години. В общото ми с бойни спорта се занимавам 8. Състезания на световни. 2007 година бях на световно в Будапеща. По карате, което мина доста добре. Състезавах се в 5 дисциплини. На 3 от тях станах златен медалист, на останалите 2 бронзов. Са ти плановете за бъдещето? Да продължаваш като бодигард или да основеш собствена фирма? Тази професия е до време. Мисля просто да мина през нея. И след години имам си някакви собствени мечти, които надявам да се сбъднат един ден. Но през тази професия минавам само за определено време. Просто трябва да се изкачва човек по стъпалата. Постепенно. Казвам се Леонард Георгиев, на 22 години съм от София. Професионално се занимавам близо година, но съм се подготвил за това нещо цял живот.